След малко в още от деня. Животът като ария. Специален гост, академик Пламен Карталов. Вашите мнения и коментари очакваме на Facebook страницата на Още от деня. Академик Пламен Карталов, директор на Националната опера и балет, вече е тук. Здравейте! Здравейте! Как сте? Отлично! Получихте една награда вчера. Да, много сме горди с нея, защото това е една... Наградата на София, нека така да кажем. Наградата на София е много важна награда за нас. Столична община да оцени най-върховно труда на нашия балет, на оркестъра с диригент Григор Паликаров, на всички служби и участници в това голямо събитие. Спечелихте всъщност Петрушка категориите виртуално сценични изкуства и танцово изкуство. Кой да. Проект ви е много мил, с който много се гордеете и си казвате, ето това беше, трябваше да го направим, заради това ни оцениха? Всички проекти, с които се захващаме, са значими, важни и любими. Но това е едно много значимо събитие, защото има повече от един век генезис. Историята на тази революция, която Дягилев прави в Париж в началото на 20-тия век, оставя следи за поколенията артисти. Понеже наградата е за Петрушка и Жарпица, за ролята на Петрушка примери са Барашников, Нуреев, Василев, а нашите прекрасни артисти, като Александър Александров или Никола Хаджитанев, са в такава върхова форма, заедно с другите балетни артисти, като Марта Петкова и Катя Петрова, че ние не можем да се дадем на нито една трупа в момента, каквато е Софийската оперна балетна трупа. Обикновено сме свикнали да чуваме израза «няма средства, няма пари», особено когато говорим за култура. За съжаление го казвам това. Реална пречка ли е или дежурното оправдание, за да не се свърши нещо? Когато има намерение и има цел, и има пътеки необтъпкани, които трябва да се извървяват, нищо не може да ни спре. Така че репертуара на Софийската опера, въоръжен с един огромен ресурс от изключителни и талантливи артисти, от солистите, от балета, хора, оркестъра, на всички нива, ми дава тази обединителна мощ и сила ние да вървим напред с това намерение, с което сме се захванали. Разглезихте обаче приятелите на операта в България. Какво имам предвид? Беше много силен, наситен сезон, който предложихте. 7 сцени. Операта, парка на Военната академия, Белоградчишките скали, Магур. 3 сцени имаше в Видин. Тази тенденция ще продължите ли? Защото сами си вдигнахте летвата и очакванията към вас. Много сте точна, защото нас ни търсят. Ние не се така предлагаме, но това, което направихме в прегръдката на Белоградчишките скали, веднага повлече пъти към крепостта Баба Вида, на самата река Дунав. Направихме едно изключително представление, какво ти опочини, предполагам се, е мечтал на оригинален декор. Смели думи. На оригинален декор да направим неговата, да поставим неговата опера Мантия, в вълните на река Дунав, едно изключително така преживяване романтично. Няма да пропусна и крепостта Хисаря в Ловеч, където направихме, дадохме нов сценичен живот на операта Борислав от майстор Георги Атанасов, първата историческа опера. Това са все посоки, които нашия театър извървява нелеко, но много уверено. Предстои ви гастрол в Болшой театър. В Япония също, нали така? Точно така. Разказвайте. Какво ви очаква? Направихме български оперни сезони в Япония. Вече 15 години. Също така ни очакват в Германия, където имаше български оперни сезони с тетралогията на Ихар Вагнер, с български вагнерови певци. Идва ред и на една друга историческа сцена, като Болшой театър, за която ние много сериозно се готвим. Вече 6 години този проект продължи да се обмисля и наистина искаме да покажем българско оперно и балетно изкуство. Именно в Москва. Там можем ли да се мерим с големите? Защо да не можем? Ние сме съизмерими и трябва да се мерим с най-големите. Живота е едно екстремно състезание по издръжливост. Кое ви храни самочувствието? Не само ария, защото има и драматични, и трагични, и комични арии. Би казал, че живота е една песен в тази екстремна състезание по издръжливост. Кое ни прави какво? Кое ви дава това самочувствие? Кое ви го храни?
Кой ви кара да се чувате, да се чувствате равни с големите, знаеки мащаба в България? Как стават нещата в България? Трудно. Много пъти на тези трудности ние им обръщаме внимание. Защото като се връчем в политиците и в тези чепкания на как да се излезе от криза, какъв изход да се намери, хората на изкуството отдавна са го намерили този изход. Защото най-голямата дипломация това е да доказваш значимостта и идентичността на една културна мисия, именно когато страната ти е готова да се състезава и съревновава с най-големите ми. Защо можем да казвам, че най-големите ни певци бяха част от сезоните на всички оперни театри по света? Моята цел е институцията да бъде мощна като ресурс, България да се гордее. Една Виенска опера, Миланска скала, Ковангарда, Метрополитен. Това са знакови, ключови институции за държавите, с които се определя на идентичност. Софийската опера е такъв ключ за идентичност, която има нужда само от подкрепа. Но е трудно да бъдеш музикант в България, особено класически. Не е ли така? Не е лесно, защото за да се посветиш на тези професии, свирене, балет, танцуване, опера, балет, пеене. Виждаме, големите пеят на сцени извън България. Това е една отдаденост цял живот. Докато другите речица безгрижно си играят и не мислят за това как една професия да се изковава от най-ранна възраст, как иначе да се стане онова, за което публиката плаща. Защото много е лесно ти да продаваш билети. Въпросът е кой ще ги купи тези билети и за кого. Кой купува билетите днес? Каква е публиката? Смени ли се? Публиката се смени, защото не може да един театър да разчита на една и съща публика. Това е като едни скачени съдове. Ако театър върви напред, той създава и публика. Мога да кажа, че Софийската опера създава своята публика. Отглежда своята публика от най-ранна възраст. Имаме едни прекрасни виртуозни концерти за най-младите. Наричаме ги за бебоци, защото там бебоците водят майките на опера или на балет. След това те отиват в другата малката сцена, която създава друга драматургия. А много пъти ние виждаме най-малък възрастов слой зрители и на големите ни спектакли. Едно Риенско злато, което е 2 часа и 35 минути, ние сме виждали деца на 6-7 годишна възраст, които не без никакво разсеяване те гледат спектакъла. Трябва и спектакъл да са много атрактивни, много динамични. Но ревностните почитатели и академик Карталов простиха ли ви, че заведохте операта на площада? Все пак това не е ли едно елитарно изкуство за подбрана специална публика? Операта е демократично изкуство. И би казал най-демократичното изкуство. И преди киното. Да, защото киното е жанр много по-млад от оперното изкуство. Едно оперно изкуство е на възраст 425 години. Киното е от близо век. Век е нещо. Цялата партитура на разполагане на една творба в открити пространства носи друг досек, друго усещане, друга чувствителност на контакт с природните дадености. И ако режисурата има умението в един хомогенен синтез да влете драматургичните компоненти на една творба с онова, което я прави да се родее с спектакъл на открито, тогава тайнството и магията са изключителни. Но не се ли принизява онази магия? Онази висота, когато е на площада? Да. Ами, знаете ли, когато аз правих в Бразилия спектакли на най-големите стадиони преди доста години... Да, или опера на стадион, да. Също. Но не е наричам на опера на стадион, защото там продуцента избра точно този тип демократично изкуство за една публика, която никога не е отишла на операта, освен на корида и на самба. Тази публика на Мане Гаринче стадиона в столицата Бразилия не бяха виждали никога опера. И аз, когато виждах тези десетки хиляди зрители зад гърба си, си казах, защо и българската оперна публика да няма този контакт с едно изкуство на площада. Така се роди опера на площада и на мавзолея тогава Георги Димитров, ние го превърнахме в една гробница, каквато е архитектурата му да бъде, а последната картина на Аида се развива точно в гробница. После се случиха и други събития. Значи, много е важно природната среда да отговаря на способността на драматургията да я поеме и да я разтвори в своите сетива.
Много е хубаво това нещо. Ние имахме на Набуко над 7 спектакъла с репетицията и така нататък. Ми билетите свършваха за часове. А тези спектакли на открито, които го направихме сега на скалите и на реката, те бяха част от едно магично сътворяване на игра, пеене, музика, природа. Ще има ли нова Вагнерова премиера? На 1 октомври от 16 часа в неделя, Международен на музиката, канеме всички онези наши поклонници на Вагнеровото изкуство, които не можаха да видят нашите 4 премиерни спектакъла през юли. Имахме много други задачи, успяхме само 4. Много обаждания и от страната, и от чужбина, и от София да повторим този наш триумф, ще го нарека, защото Софийската опера с него получи едно много световно признание. И тогава на 1 заповядайте да видите Парсифал. Играеме го само веднъж в този сезон, защото след това правим възстановка на тетралогията на Вагнер за Москва и за отново за нашия летен фестивал с Вагнер в края на сезона. 90-ти сезон за националния балет, нали? Как ще бъде отбелязан? 2018-та се навършва 90 години в цялата 127-ма годишнина от историята на българското оперно дело. Ще го отбележим с една реставрация на балета Несенарка по повод 110 години от рождението на Марин Големинов, класика на този жанр. И мисля, че това ще бъде една много хубава вечер, посветена на българския балет и на този юбилей 90 години национален балет. Кажете, моля, накрая тайната. Къде е магията? В какво е? Магията е във вдъхновението и в убедеността да правиш това, което ти харесва и за което си способен да го направиш. Много ви благодаря за това, че бяхте наш гост днес. Академик Пламен Карталов, директор на Националната опера и балет. Благодаря ви. Така се разделяме, уважаеми зрители. Ще се видим отново утре. Останете с БНТ.